тази седмица при нас е Иво Йончев. Здравей, Иво. Здрасти. Какво правиш? Кво ли не? Много неща наведнъж, както винаги. Но като цяло се радвам на живота. Е, това е хубаво. Искам да те попитам, ти какво си завършил? Завършил съм актьорско майсторство през далечната 2008 година в, може би, най-доброто място според мен, Нов български университет. Не за друго, ами защото имах възможността да срещна много различни хора, да попия от всеки един по-малко и да изградя, така да го кажем, мой собствен облик или образ. Не съм се влиял от никого така продължително време и това много ми хареса. Във филма на Ничев, който сега на 23 януари ще има премиера, ти игра... Кво игра? Как се каже? Играх Чаво или Чавдар, може би ме пълното име не знам, но всички го наричат Чаво. Той е много готин пич. Занимавал се е с алпинизъм доста дълго време и продължава да го прави дори в свободното си време, не само като професия. Много е енергичен, усмихнат е винаги, горе-долу е като мен. Аз не съм алпинист изобщо, въобще не мога даже да се катеря, но пък не пречи да се науча. Та ще да те питам, има ли някаква трудност, срещна ли да го изградиш този образ, т.е. има ли нещо много различно от теб или... Ами в физическата гледна точка, да, защото имаше една сцена, в която той наистина изпълнява алпинистки номера на една сграда, ще го видят зрителите, много е смешно и това беше малко по-трудна част за мен, да свикна с физическите неща, които той може, а които аз не мога. Но с малко повече репетиции мисля, че успях така да вляза в образа, успях да направя нещата, които трябваше Чаво да направи. И добре ми се получиха от гледна точка на физическото действие, което имах да свърша. Иначе като образ, като себеусещане, като енергия, той е доста така прилича на мен. И това не ми беше особено трудно да го изградя като човек, като личност. Добре, от целият процес на филма някакъв най-забавният момент? И той целият филм беше забавен. Целият процес беше много забавен. Помня, че постоянно се смяхме, имаше страхотни моменти, всички колеги бяхме много добре, как да кажа, бяхме екип наистина и ни беше забавно да го правим. Не сме усещали нито една трудност през целия процес. Не сме имали кофти момент, не сме имали момент, в който някой да е тъжен, да не се чувства окей. Поне аз не си спомням такъв момент. Цялото ми преживяване беше една огромна усмивка, една положителна енергия, беше страхотно. Но като нещо по-смешно, нали, момент, който ми се е запечатал така като много смешен и много готин, е може би всички моменти, в които опитвахме по някакъв начин да бъдем войници и да репетираме нашите военни маневри. Добре, а някакъв труден, най-трудният ти момент? Най-трудният момент може би беше момента на Чаво, който се опита да бъде алпинист. Защото трябваше да свикна с въжета и с това, което те крепи, когато си нависоко и цялото това висене на тия въжета. Не, те ли беше страх от продължително време? Не, страх от високо не, нямам такъв страх. Страх ме беше дали стоя правилно, дали използвам правилно нещата, които са сложени върху мен и дали изглеждам добре, защото сега в крайна сметка трябва и това да изглеждам добре. Друго трудно беше студа, който трябваше да преживеем през цялото време, когато снимахме около Дунава и ранните снимки, които имахме, но не е нещо, кой знае какво, не би го учел като проблем, просто беше, как да кажа, нали, има и хубави и лоши моменти в един процес, това може да ми премине като лош момент, въпреки че въобще не ми е пречело по никакъв начин. Не си влизал в Дунав? Не, аз слава Богу не успях да вляза в Дунава. А в Кълта? В Кълта бях, доста време даже изкарахме там, но това пък ми беше един от забавните моменти, аз не го отчитам като проблем, не ми пречеше. Вярно беше малко гадно в началото, докато свикнеш с тая мокра, кал, неприятно усещането, но в един момент свикваш и все едно си го правил цял живот. Аз всички ги питам и ромската махала в Сливен как им се отразила? Ромската махала си е ромската махала. Не знам как да я коментирам дори. Аз лично много се забавлявах. Страшно много се забавлявах. Видях много готини хора там. Промених си отношението към тези хора специално. Аз работя с тях
по други обстоятелства, не покрай актьорското майсторство. И така, имам някакво отношение към тях, но сега видях хора, които не очаквах, че ще срещна там, наистина. Видях сцени, които може би ще ги помня цял живот. Усетих топло отношение от тях, което много ме впечатли. Хората се отнесоха много добре с нас. Нямаха проблем, че сме там, че по някакъв начин сме влезли в тяхното битие и може би им пречим. Те бяха окей с това нещо и на мен това много ми хареса. Топли хора са, хубави хора са. Да, живеят, за съжаление, малко бедно, но не им пречи, не им пука, не го мислят изобщо. Радват се на живота. Аз мисля, че за екипа най-големия проблем беше не някакво усещане за агресия, напротив, много им бяхме интересни, че снимаме филм. Да, абсолютно. И проблема беше стотиците хора, които тичат след камерата и след героите. Така е. За професията актьор, нещо да ми кажеш. Ами, като цяло професията е трудна. Мога да го кажа, не съм от най-активните актьори. Има доста мои колеги, които играят много, снимат се много. Аз не съм като тях, не съм на щат в театър. Така съм преценил за себе си, защото се занимавам с други неща. Но въпреки това, мога да кажа, че наистина е трудна професия. Изисква се много, много усилия от страна на актьора, изисква се много жертви, лишения и какво да ти кажа, абе не е лесно, но пък е много приятно и много сладко, защото процесът е уникален, няма такъв другаде. Никоя друга работа не може да даде подобно усещане от процеса, който е по създаването на нещо и съответно крайния резултат. Той те изпълва с енергия, с живот, с желание за още усещане за себе си, че ти успяваш, че ти надграждаш, че вървиш напред. Това са много важни неща за един човек и е хубаво да ги усещаш. Много рядко се получава това усещане, но при актьора го има. Особено когато си на сцена, когато имаш нещо живо да изпълниш, когато имаш контакт с публиката долу, въпреки че ти не я виждаш, не можеш да говориш с нея, но въпреки това ти имаш един контакт. Усещайки обратната връзка от тях, това наистина те кара да си жив. Къде си играл? Може да сетиш нещо играл? Може би най-голямото до сега, което по някакъв начин успя да ме, да ме бутне една-две крачки напред, да стана тук, да ме разпознаваем като лице, беше сериала Под прикритие. Там играх Манолов, инспектор Манолов от ГДБОП. Не знам дали зрителите и ти си спомняте, имаше едни моменти, в които ченгетата не гонят лошите, ами се събират в една заличка и почват да мислят сега как да хванеме лошите, едни 6 човека, една групичка полицаи. Не си спомням, аз почти нищо не знам, там мен ме бесиха много бързо. Просто докато да направя ни наркотици, те взеха, че ме обесиха. Спокойно, всички ни избиха, така или иначе. Да, дори и мен, аз имах много драматична смърт в 4-ти сезон. От главния герой. Той стреля, уж да стреля по един лош, но случайно оцели мен. Friendly Fire и много тъжна, много драматична смърт. Тук кървище от устата беше голяма работа. За първ път играх тогава, между другото, собствената си смърт. Беше много страшно и много странно и мога да ти разкажа как го направихме на 3 пъти. Отидохме първия ден да снимаме и съответно времето не стигна. Аз бях много щастлив. Викам, няма да умирам. Но те казаха, не, ще заснемем това нещо след няколко дена. Викам, добре, айде, отиваме на втори път да снимаме. Генератора изгоря. Няма ток. Айде, отлагаме. Аз викам, край, няма да съм, бре. Няма да играя тая смърт. Но направиха трети снимачен ден и тогава вече го заснехме. Застреляха. Не ми се размина. Добре, къде ще кажеш още някакъв сериал? Ами, минах с много дредни роли в Столичани повече, в Връзки, един много приятен сериал, който мина така. 2 или 3 сезона мисля, че направиха. Добре, а сега може ли да те гледаме някъде? Ами сега, в момента, може да ме гледате във филма на Иван Ничев. Не, имах предвид театрална постановка. Някъде. Театрална постановка, да, с едни колеги от Под прикритие. Направихме една постановка, която вече 4-та година я играем, даже ще стане 5-та. Каза се Агенти. Доста популярна стана. Играеме в цяла България. И дори преди около месец успяхме да играем и навън. Направихме турне в Америка и в Канада. И доста голям интерес от страна на зрителите, понеже постановката е малко по-различна. Повечето актьори сме актьори от сериала и сме така любимци
мога да го кажа, нали, на публиката. И хората се кефят, идват да ни гледат. Наистина, винаги сме с пълни зали, много се радвам. А сега с други колеги пък подготвяме нова постановка. Феврари месец почваме да я репетираме и живот е здраве, април, май. Ще сме на сцена, но ще видите повече, като вече сме готови, защото в момента още, нали, сме в подготвителен процес. А тази, за която ни каза предишната, тя е гостуващо представление. Така, не сте в някакъв театър да си имате база? Тя е продуцент на агенция театър Шумен, Васил Друмев Шумен. И той като продуцент вече организира пиеси, така наречените гостувания, в различни градове и съответно и в Шумен. Тоест, ние сме по чапката на Шуменския театър, но играем навсякъде. И последно, искам да те попитам, на този етап, какво смята за най-голямо свое постижение? Най-голямо мое постижение, че успявам да бъда себе си. Че не се променям без значение от ситуацията и от хората и от това, което някой иска от мен. Успявам да отстоявам себе си. По някакъв път не е окей, по някакъв път е окей, но аз продължавам да бъда това, което съм. И успявам да се радвам на малкото, не лъмтя за много неща. Щастлив съм от това, което имам, доволен съм. Оценявам нещата на момента, а не след това. Това за мен е голямо предимство. Окей, благодаря. И сега, преди да свършим, искам да ми разпишеш едни 5 снимки автограф. Супер сте! Гледайте филма на Иван Ничев «Можеш ли да убиваш» от 23 януари по кината. Мерси и чао!